И коста YouTube, аз съм ComboKiller.bg и тъй като се наложи да теглим томболата на 30 абоната. И да, хора, сега ще изтеглим томболата. Нали, исках да изтегля по-рано, да не съм толкова нахален. Също така добавих към томболата и малко повече легове. Warp. Вот. Така. Сега пиша Home, да ви покажа само промените в леговете. От 4 лега станаха 14. Иначе томболката си е същата. И да, хора, сега ще изтеглим с рандом програмата, тъй като вече я копнахме. И да, слагаме линка, искаме лад комент. И победителя от томболата е... Това е PlayMini.bg. И да, ето тук виждате запис в PlayMini. Ето го и неговия YouTube канал. Има 7 абоната. И да, хора, това беше от клипа. Победителя е PlayMini.bg. И чао!